Това може да се научи. Кулинарията винаги е била практика. Един момент не е един и същи всеки ден. В днешното видео ще ви представя една легенда в българската кулинария. Ще разберете защо всичко в Protein House е толкова феноменално вкусно. Елате с мен! Пред мен е живата легенда в кулинарията в България. Здравей! Може ли Здравей. да се представиш? Името ми е Виктор Жечев. Имам повече от 17 години вече международен опит в кулинарията. Завърших кулинарната академия в София, по което ми даде добър трамплин, за да мога след това да преследвам моята страст в гастрономията. Имах възможност да бъда в редица страни, които ми позволи да събера различен опит с различни кухни, което ми даде вече увереността да мога да се върна в България и да развивам своя почерк. Кой е най-добрият ресторант, който се работи? Това е добър въпрос. Имах възможност да участвам в създаването на ресторанта, който е на Ан Софи Пик, четвърто поколение френски шеф-готвач, която всичките преди нея са имали Мишлен ресторанти, тя самата държи във Франция и това и беше първият ресторант в Лондон, в Англия, който беше част от 4 сезона, който отвориха втория. И аз помагах и в екипа там, тъй като бяхме за целият хотел, но по-скоро имах възможността да работя с шеф Емил Минев, който е за мен може би един от най-добрите български шеф-готвачи, които са стартирали от тук. Тоест, той тогава беше главен готвач на Шенгрела в Лондон и имах възможност дълго време да работя под него и научих неимоверно количество. Така че за мен той е може би най-добрият ресторант, така да отговоря на въпроса. А кое е най-ценното, което научи? Най-ценното това за професионализма, в смисъл такъв професионализъм за това, че винаги трябва да си максимално професионален, качествен в изработката на това, което правиш от своите ръце, дали ще са ястия, заготовки, дали ще бъде лидерство. Всеки един момент да го правиш с максимално професионализъм и влагане в него, защото иначе в дългосрочен план нещата няма да се получат. Важното е във всяко едно отношение да заложиш максимум в него. На какво държиш най-много ти в кухня? В кухнята държа най-много на желанието и също така мотивацията, защото няма нуждата човек да има опит. Това може да се научи. Кулинарията винаги е била практика. Това, което е мотивация и желание да се вникне в дори всекидневието на работата в кухнята, защото всеки ден, независимо, че се поръчат едни на същи продукти, те не са едни и същи. Един момент не е един и същи всеки ден. Така че важното е да можеш да вникнеш какво се случва около теб и да реагираш винаги според ситуацията.